Казвам се Марина и работя в детска градина в Монтесори група, смесена с дечица от 3 до 6 години. Книжката Ема дойде в нашата група по средата на учебната година. Много се вълнувах, тъй като отдавна чакам тази книжка. Имам огромен интерес към четенето и слушането с разбиране и за мен това е най-естественият начин децата да започнат да четат самостоятелно и да имат най-вече интерес към тази дейност. Изключително много се интересуват от книжки, но Ема ги прави съпричастни с това, че това е наистина един нормален, обикновен ден, в който биха могли да се припознаят. Ема дава много различни възможности за работа. Не просто да четем книжката, да се обучаваме, да се комбинираме, да правим различни модели на изречения, така че децата могат да проявят творчество в работата си и те наистина го проявяват, особено когато са самостоятелни. Започнахме работа в групата, първо с пиктограмите и след това преминахме към книжката. Забелязах, че на децата им беше много трудно да работят с цялото тесте от пиктограми и ние ги разделихме на категории, за да им е по-лесно. И така децата много естествено се ориентират. Категоризацията на пиктограмите направихме заедно с децата, тъй като те са в този чувствителен период за структурата на речта и на тях им е много интересно, чувстват се много съпричастни. Разбира се, всяко дете има индивидуален интерес и съответно силна страна по отношение на някои деца бяха много силни в това да категоризират пиктограмите, а други в това да съставят изречения. При всички деца обаче обединяващото беше, че искаха да четат самостоятелно тази книжка и това изключително много ги мотивираше. Мотивираха се също и от това, че можеха да заменят Ема с собственото си лице. Имаме и такива празни карти, на които децата рисуваха в детайли своите лица. Някои успяха да си напишат имената и се впуснаха в сътворяването на техния прекрасен ден. След като опознахме пиктограмите, как се правят изреченията, децата продължиха да работят самички. Дълго време се комбинирахме. Децата са с различни възможности, опознаха се и те самите и работата им с тази книжка. И когато останаха самостоятелни, когато започнаха да работят самостоятелно, търсиха, комбинираха се и оценяваха силните си страни. Когато срещнаха проблем в съставянето на изречение, знаеха кое точно дете може да го разреши и съответно то биваше поканено в тяхната игра. Това е много ценна възможност, която дава тази книжка, защото това беше основната и първа цел на децата, когато започнаха да работят с книжката, да работят самостоятелно с нея, да я четат самостоятелно. И по този начин това се получи естествено.